ще ви покажа някои неща, като циганско колело, шпагат, стойка на ръце, която и аз също не знам. Но първо да започнем с циганско колело. Прави се много лесно. Просто слагаме така ръцете, вдигаме левия крак и се засилка раз, два, три. Но ако се научите на циганско колело, трябва да се научите, когато го направите, да не сте паднали на земята, а трябва да сте изправени. Така. Следващото, което шпагат. Ще ме умори този шпагат, казвам ви. Но и вас сигурно ще умори. Сега нека да се опитам, понеже вчера се упражнявах цял ден и се прекъш. Там станаха на вълзите. И добре. Добре, да се почне. Не е много лесно. Просто аз ходя на тренировки по таеквондо. В края на видеото ще ви покажа някои ритмици и цял пулсе. И там ни разтягат много краката, правим шпагат и е ужас. Не си представите, не дейте, моля ви. Добре, и следващото стойка на ръце, която и аз не мога много добре. Не ми се получава всеки път, но сега да мога да ми се получи. Правим ето така, се фащаме за зимата, правим така и единия крак сгънат, който е левия и правим така, докато не го направим. Ще е по-лесно. Един път това го направих в двора на училището ми и се пречупи. Сега, добре, както ви обещах, ще ви покажа цял пулс. И после и длъвчаги, които са много лесни. Първо. Готово. Сега чаги и длъвчаги, както ви обещах. Първо апчаки. Спокойно, няма да ви удара. Първо длъвчаки. Готово, но ще ви покажа последно нещо, което е най-страховитото, но нека да отидем на там. Хайде сме. Чакай, Вени, не тичай! Ох, обещах си да не стъпвам тук, обещах си да не стъпвам тук. Добре, така. Хайде, леко. Добре.